Имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, колеги! Тук вече влизаме в един проблем, който касае доколко това, което разглеждаме и се предлага, е конституционно. Защото предложението за това, което гледаме, е направено от Надзорния съвет, който го е внесъл в Министерския съвет. Управител на НЗОК, съгласно Закона за здравното осигуряване, изготвя проект на закон за годишния бюджет на Касата и го изпраща за становище от министъра на здравеопазването. След това той внася проекта на закона заедно с становището на министъра на здравеопазването за разглеждане и одобрение от Надзорния съвет. И тук си пита, откъде на къде Надзорния съвет ще се занимава с проблемите на експертизата в медицината, в здравеопазването или с дейността на републиканските консултанти, които имат задачи, които са съвсем, съвсем различни от това наречено нещо бюджет на здравната каса. Значи, тук идваме на факта, че със закона за бюджета на здравната каса за 2019 година се прави опит да се премине с бутуши през ред закони 16. Само че органа, който го предлага, няма това право да го прави. И ние ще го спорваме там, където трябва. Мисля, че тук колегата, който се изказа пред мен, професор Михайлов, беше абсолютно прав. Не е работа на здравната каса да се меси в институцията на републиканските консултати и експертизата, отново повтарям. Благодаря ви. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, колеги, уважаема доктор Дариткова, като ви слушам, единственото хубаво е, че България е съществувала преди ГЕРБ. България оцелява при ГЕРБ. И България ще съществува и след ГЕРБ. Това трябва да го знаете. А сега за професионализма. Вие имате навика да опреквате хората от другите политически групи, че не са професионалисти и вие сте единственият професионалист в тази зала. Не, не ви репликирам. Да, споменава, после направете си лично обяснение. Защото тона, с който говорите, е обида към медицинската общност в страната. И тогава, не само към вас. Уважаеми колеги, които направихте това недоносче, наречено закон за бюджета на здравната каса. Вие правите ли разлика между здравноосигурителна информационна система и национална здравна информационна система? Защото днес ние трябваше да говорим за здравноосигурителна информационна система, а вие ни хвърлите една притоплена манджа, която от години се опитвате с едни европари да направите национална здравна информационна система. И да кажете, че това е точно тази система, която трябва на здравната каса. Не, това не е тази система, която трябва на здравната каса. Защото министъра каза, че обсъжда вариант да влезат не само националната здравноосигурителна каса, а и още други приватни каси, частни каси. А те как ще се намерят в това, което вие предлагате? Защото, разберете, закона за здравеопазването в България, за здравето е огромен закон. Той не е една седмица, месец трябва да се обсъжда. А вие искате да примачкате и на всичко отгоре, но човека, който не разбира какво прави, е много лесно да каже, а вие не разбирате. Не, вие не разбирате какво става. И вие ще направите неща, за които съм сигурен после, че ще съжалявате.